Здравейте. Е, ако няма да има носене... Ами освен ако корените не са достатъчно мокри, може да карат. Не, идеята е да си извъзема на коленките. Здравейте. А, да, най-добре си си бил, защото е доста тежка рана, сега мока. Аз по принцип си ги носа за обева, ама... Не пречи да има протекция. Качихте ли се горе на върха? Не, сега ти имаме там. О, хора, по тия тениски не ви виждам горе, братче. Да, облечете се, облечете се, защото горе ни би сняг. Да, имайте, да, не се е бан. Ага, бах ти с ограшицата. Ей, тия така. Не знам, ма по тия тениски, като ви гледам. Не, ще ги прибарим. Духа се сигурно в тях. Горе си е бурен вятър, значи... Аз не се облечем. Горе си. Боса, откъде ще слизате? От пак ли от тук или от подземното? Тия тениски направо, вие сте от плаж идвате. Е, горе си е... Там зимата не дейте, защото ние се качихме поне много хора. О, не, зимната... Нас ни валя дъжд на долу на въжето, значи тая грешка не я правете вие. Добре. Да. Пързаме се наистина. Ай, като гледаш какво е времето, ако ви завали надолу по въжето, вие сте пеша, ама пак има възможност от подхлъзване. Да, е, мачката е с маратонки, не я виждам. Маратонки. Еми. Да. Айде, Иван. Айде успешно, да не губите време, че се стъмва и. Внимавайте. Да. Не, ям се, не ги вади. Горе духа, да знаете. Айде, давайте, аз ще ви настигна, аз искам да сложа на коленките. И се изчакваме. И се изчакваме, хора. Знаеш. Какво? Изпържи се с Еми, програмата. Да.